Имало някога много отдавна, в едно малко крайречно градче в Англия, недалеч от Марлоу, едно бедно рибърско семейство. Къщичката им била стара, дървена, а покривът им изкърцал при всеки порив на вятъра. Но вътре живеели две деца, Томас и Лили, братче и сестриче, които носели в сърцата си повече светлина, отколкото имали в дома си. Дните им минавали край реката, гонели пеперуди, хранели дивите пътици и слушали как водата разказва своите тихи истории. Макар да били бедни, те никога не се оплаквали. Знаели, че баща им се труди по цял ден в морето, за да донесе поне малко храна. Една сутрин, когато слънцето едва се показвало над хоризонта, Лили забелязала нещо да блести в пясъка. Навела се и в ръцете й засияла жълтица от чисто злато. „Томас“, извикала тя, „виж какво намерих“. Брат й се затичал към нея, а след няколко крачки и той видял още една жълтица, после още една и още една. Златните монети образували блестяща пътека, която се виела покрай реката като светла нишка. Децата вървели по нея, докато накрая стигнали до счупено гърне, от което се изсипвали последните монети. Томас и Лили се спогледали. С тези пари може ли да си купят хляб, брашно, топли дрехи, може ли да живеят по-добре? Но Томас тихо прошепнал: „Това не е наше“. А Лили кимнала: „Щом не е наше, не можем да го задържим“. И така двете деца събрали всички жълтици и тръгнали към близкия замък, където живеел старият лорд Хейвърфорд, мъдър и справедлив човек. Когато му разказали какво са намерили, той ги слушал внимателно, без да ги прекъсва. После очите му се изпълнили с топлина. „Малко хора биха постъпили така“, казал той. „Вие сте бедни, но сърцата ви са богати. А богатството на честността струва повече от всяко злато“. И тогава се случило нещо неочаквано. Лордът върнал жълтиците обратно в ръцете им. „Това съкровище е ваше“, казал той, „защото истинското богатство принадлежи на честните, но наградата не свършила тук“. Същата вечер, когато децата се прибрали у дома, баща им се върнал от морето с най-големия улов, който някога бил хващал. Реката сякаш им се усмихвала. Вятърът сякаш им благодарял. А Томас и Лили разбрали нещо, което щеше да ги води през целия им живот. Честността е като светлина. Дори когато е трудно, тя винаги води към добро. И рано или късно доброто се връща. Имало някога много отдавна, в едно малко